Добър вечер, гледате централната емисия новини на 14 ноември. Аз съм Петя Пенчева. Започваме с по-важните теми от деня. Животновъди ще получат над 31 милиона евро заради епизоотии. Епидемията от африканска чума по свинете в Китай променя световния пазар на месо. Ново поколение платформи за данни в животновъдството. До края на годината стартира мярка 5 за възстановяване на селскостопанските загуби от епизоотии. Също и подмярка 4.1, по която ще се осигурят средства за допълнителни мерки за биосигурност в регистрирани свиневъдни стопанства. Общата сума, разпределена към мерките, е близо 31 милиона и половина евро. Мярка 5 – възстановяване на селскостопански производствен потенциал, претърпял щети в резултат на природни бедствия и въвеждане на подходящи превантивни мерки, ще стартира до края на годината. Това беше гласувано по време на 13-то заседание на Комитета за наблюдение на Програмата за развитие на селските райони. По мярката ще се осигури подкрепа по две направления. Първо – осигуряване на превантивни мерки за биосигурност за намаляване на риска от африканска чума по свинете и второ – възстановяване на производствения потенциал, нарушен от остро заразни заболявания по свинете. Дребните преживни животни и птиците. Потърсихме за коментар Трифон Цветков, председател на Български ветеринарен съюз. За промишлените комплекси то е ясно. Там са необходими много по-сериозни инвестиции за обезпечаване на пропускателния режим, хигиенно-санитарния. Докато в задния двор, в личния двор, при фамилните ферми също е необходимо да се направят такива съоръжения. Дезинфекционни площадки, складове за фураж, движение в една посока, а не от всякъде да се влиза. По мярка 5 ще се подпомагат дейности, които се отнасят за епизоотии, възникнали след 1 януари 2018 година. Сумата, която ще бъде използвана за тези цели, е близо 31 милиона и половина евро. Мярката ще се прилага с две подмерки. Подмярка 5.1 – подкрепа за инвестиции в превантивни мерки, насочени към ограничаване на последствията от вероятни природни бедствия, неблагоприятни климатични явления и катастрофични събития. Другата подмярка е 5.2 – инвестиции за възстановяване на потенциала на земеделски земи и на селскостопанския производствен потенциал, нарушен от природни бедствия, неблагоприятни климатични явления и катастрофични събития. Като цяло, това е положително решение. Въпросът е да бъде правилно разпределено върху тези хора, които действително са загубили живота, защото не бива да се допуска обезщетяване на хора, които нарушават изискванията, които са допринесли и за разпространението на съответното заболяване. Много прецизно трябва да се действа в случая. Подмярка 5.1 ще стартира през декември и ще има 2 месеца продължителност, а подмярка 5.2 започва по-късно, през май 2020, и ще е отворена за същия период. Подмерките ще подпомагат дейности в животновъдни стопанства, специализирани в отглеждането на свине, овце, кози и птици. Изискванията към кандидатите са да са земеделски стопани, регистрирани преди 1 януари 2018 година и да извършват съответната животновъдна дейност преди тази дата, също така да са с икономически размер на стопанството, измерен в стандартен производствен обем над 8000 евро. Опасният вирус по дребните преживни животни, скрейпи, продължава да се разпространява в Румъния. Вече 800 животни са умъртвени заради вируса. От Министерството на земеделието увериха, че взимат мерки и постоянно се извършва мониторинг на риска. Депутати от ресорната земеделска комисия поставиха въпроса за болестта скрейпи по овцете и козите, която се разпространява в северната ни съседка. Заболяването има икономическо значение и не е опасно за хората. Вирусът е подобен на този на африканската чума по свинете и се предава при контакт с заразено животно, а също и по генетичен път. От Центъра за оценка на риска по хранителната верига увериха, че опасността е минимизирана. Потърсихме за коментар Светла Бъчварова, заместник-председател на Комисията по земеделие и храни. Тя потвърди, че все още информационна кампания за болестта не е стартирала, но за сега опасността не е достигнала страната. Министърката каза, че вземат абсолютно всички мерки, които са необходими и които могат да спрат заразата. От тук нататък, нали, все пак зависи и как самите ветеринари ще се организират, но зависи и от тия, които пресичат граници, да бъдат отговорни. Винаги има две страни. Но така или иначе има възможност да бъде предотвратено, при условие, че се спазват всички изисквания. В северните части на Румъния вече има близо 800 евтаназирани болни овце.
Според румънски експерти, болестта се придвижва с около 10 км на ден. От Българската агенция по безопасност на храните увериха, че се извършва активен мониторинг на риска от скрепи. Информационна кампания би следвало да има винаги и при всички случаи, когато около нас се случва нещо, защото след това става късно, особено когато се предприемат такива мерки, свързани с тотално отриване на всички стада и животни. И затова кампания за опасностите, сезоните, в които има най-голяма опасност, защото и това е важно, какво да се следи, ветеринарите да си направят и частно практикуващите да си направят своите анализи. Скрепи представлява бавно прогресиращо заболяване по овцете и козите. При тези животински видове болестта предизвиква дегенерация на централната нервна система. Още на тема заболявания по животните. Епидемията от африканска чума по свинете в Китай принуди страната рязко да увеличи вноса на месо. Експерти от Съединените щати очакват импортираните количества да се увеличават и през следващите години, което ще доведе до големи промени на световния пазар. Според актуалните данни, болестта е довела до умъртвяването на половината свине в Китай и до рекордни цени за месото на местния пазар. Частично възстановяване на поголовието се очаква след най-малко 3 години, а до тогава Народната република непрекъснато ще увеличава вноса. Пика на цените ще бъде достигнат през 2025 година, прогнозират американски анализатори. Месопреработвателните компании в Съединените щати в момента не могат да се възползват от нуждите на китайския пазар, тъй като продуктите им се облагат с високи мита заради търговската война между Пекин и Вашингтон. Въпреки това, много от тях предприемат мерки, за да са готови за доставки, ако налозите паднат. В Китай недостига на свинско е голям, след като производството се срина с повече от 15% в сравнение с миналата година. Затова големи компании търсят доставчици в Европейския съюз и други части на света. Китайската държавна търговска организация вече обяви, че през 2020 година ще закупи месо от Дания на стойност 100 милиона долара. За подобни сделки се бори и Белгия. Тъй като през последните месеци там няма нови случаи, фермерите и ветеринарните власти настояват за облекчения при износа на свинско. Такова искане отправи Белгийската агенция за безопасност на храните към Пекин с надеждата Китай да вдигне ембаргото. Отново у нас нови възможности пред бъдещите земеделци с кампанията Суперфермер. Припомняме, че инициативата стартира тази седмица и е съвместна между Земеделското и образователното министерство. Според заместник земеделския министър Лозана Василева, целта е да се насърчат децата и да останат в България, като се развиват в агросектора. Представители на двете министерства се срещнаха с ученици от професионална гимназия по селско стопанство в Долни Дъбник, които бяха на посещение в животновъдното стопанство в село Петърница. Общия брой на учениците, които ще се включат в кампания Суперфермер, е повече от 350 на 21 професионални гимназии. Те са от направленията животновъд, фермер, техник на селскостопанска техника, агроекология и други. Ново поколение – платформи за данни в животновъдството. Темата стана част от лекционната програма на Международното изложение за месодайно животновъдство в Пловдив. Американецът Шона Кадири пристигна от щата Оклахома, за да запознае българските фермери с функцията на иновативната система. Шон Акадири е президент и изпълнителен директор на компания, насочена към използването на биоинформатика и генетика с цел подобряване на производителността и жизнения статус на животните. Акадири има над 13 години опит в областта на биотехнологиите и животновъдството. Заедно със своя екип разработва иновативна платформа, която позволява на всеки фермер лесно и удобно да управлява и следи животните в стопанството си. Софтуерът предоставя генетично профилиране на всяко животно в стадото. Освен това, приложението дава достъп до база данни, които лесно могат да се използват за решения за развъждане, маркетинг и управление на фермата. Пуснахме софтуера на пазара през миналата година. Опитваме се да създадем еднакви условия на конкурентоспособност. Ако в даденото стадо липсва определена генетика, например по-добра усвояемост на фуража или по-висок прираст на малките телета в началния период, тази генетика може да се добави от друг фермер, който я притежава. Базата данни показва информация за много животновъди. Различни таблици помагат да се разбере кои са силните страни и кои са недостатъците на вашето стадо и на какви тенденции трябва да се наблегне. Показателите са динамични. Таблиците представят по количествен начин силните и слабите страни на стадото. Иновативната система работи чрез скала от 1 до 10, като 10 се дават за най-добрите характеристики за генотипа на животното. Тук влиза омраморяването на месото, количеството мляко и други. Всяко животно има индивидуален профил със своите производствени характеристики.
има информация за майката и бащата. Убедени сме, че животното ще е ефективно, ако се храни добре и има добра конверсия на фуража в живо тегло. Системата дава насоки коя крава в старото се отела по най-оптималния начин. Правим сравнение между биковете във фермата. Избирам, например, едно мъжко животно и според неговите дадености и характеристиките на кравата може да направите най-добрата комбинация между разплодни животни. Системата с син цвят отбелязваме бика, с розово кравата. Знам, че това е много информация, но целта на тази презентация е да ви покаже как се събират данните, как се визуализират, за да може да се използват, да са полезни за по-добро управление на фермата. Тази технология е еднакво положима за 5 крави, за 500 или за 2000 крави. Иновативната платформа се използва във всички 50 щата на Америка. Компанията работи и с фермери в Канада, Мексико и Великобритания. Апликацията може да се качи на мобилен телефон или компютър. Американецът казва, че цената е около 50 цента на животно. Любопитен факт е, че Шон Акадири създава компанията си като стартъп проект. Още на тема иновации, учени от университета в Орхус, Дания, са на път да разработят метод, чрез който да елиминират емисиите от метан в животновъдството. Проектът е разработен в лабораторни условия. При лабораторни експерименти екипа на професор Мете Нилсен е успял да прекрати освобождаването на метан по време на храносмилателния процес при говедата, добавяйки все още неназовано вещество към фуража. Според учените това ще бъде голям пробив и ще намали значително вредните емисии от животновъдството. Подобни опити имаше преди време в Австралия, където с помощта на добавка учени успяха да намалят метана в газовете на говедата с 97%. Използваното на петия континент вещество обаче не се допуска в храните, така че не може да се прилага на практика. За разлика от австралийските експерименти, тези в Дания се провеждат с субстанция, която е одобрена от Европейската агенция по безопасност на храните, твърдят учените в Орхус. Според тях добавката може да стане част от витамините и минералите, слагани в фуражите. Първите тестове с живи крави предстоят, но все още не е ясно кога веществото ще може да бъде пуснато за масово производство. Централната емисия новини на 14 ноември продължава ето как. Нисък добив и ниски изкупни цени на лавандулата у нас. Експертен екип ще се бори за финансиране на сектор тютюн. Стягат контрола заради незаконен превоз на дървесина. Производители на лавандула сигнализират за нисък добив и ниски изкупни цени на суровината през тази година. Вследствие на това, голяма част от наличната продукция в Добруджа не е продадена. Земеделските производители все още изчакват повишаване на цената. Тази година в Добруджанския край са рекултирани над 70 000 декара с лавандула, почти двойно повече от миналата. Прогресивното увеличение на засетите площи води до пренасищане на пазара и срив в цената на лавандуловото масло. Каква е годината за лавандулата у нас, коментира Станислав Николов, сертифициран биопроизводител в Добричка област. Годината беше доста тежка. Стопанисването на лавандулата не беше чак такъв проблем, защото аз си имам машините, но когато дойде време за жътвата, цените бяха ниски, добивите също, нямаше хубави добиви. И като цяло мога да кажа, че тази е първата година, откакто в Добруджа се развива лавандулопроизводството. Първата година, където много от хората забуксуваха, много от продукцията още седи ни продадена. Въобще всички говореха за някакъв такъв срив на точно тази сфера. Може би сега усещаме първите така начинки на това. Реколтата е с 50% по-малка от тази през 2018 година. Цената на лавандуловото масло на места е под 70 лева за килограм, тройно по-ниска от тази през миналата година. Има пренасищане на пазара, всички чакат да се дигне цената, тя всъщност може да започне да пада, което е много рисковано. Съветвам всички да си преценят точно риска и да могат да излязат от тази ситуация без много загуби. Българските производители на лавандула изнасят за чужбина заради по-високата изкупна цена на суровината. В световен план търсенето на суровината нараства.
Около 80% от произведеното българско лавандулово масло успява да се реализира на международния пазар през 2018 година. Кампанията по прибиране на двата дребнолистни сорта тютюн у нас, басми и кабакулак, е започнала. Това стана ясно по време на работна среща между браншовици от сектор тютюн и земеделския министър Десислава Танева. Очаква се създаването на експертен екип, който ще лобира за финансовата равнопоставеност на бранша на европейския пазар. На работна среща присъстваха още тютюнопроизводствените браншови организации, търговци, Института по тютюна и тютюневите изделия и специалисти от Земеделското министерство. Основните обсъждани теми засегнаха изкупната кампания на суровината и новата обща селско-стопанска политика. От бранша очакват добри изкупни цени на тютюна за 2019 година. На фона на по-доброто качество тази 2019 година, тютюна получава по-добро окачествяване, съответно и по-добри изкупни цени. Но имайки в предвид, че сме още в началото на изкупната кампания, надявам се до няколко седмици, максимум до месец, вече да се получат средни изкупни цени за страната, цени, които да удовлетворяват българските тютюнопроизводители. Сектор тютюн няма да получи финансиране от Европейския съюз и през следващия програмен период през 2020 година, категоричен е Цветан Филев. Производителите на суровината се надяват на държавна подкрепа. Все още няма визия за фиксирани схеми, които да работят през бъдещата ОСП след 2020 година. Схеми за функциониране на общата земеделска политика. Надявам се, поне такова беше уверението на министър Танева, да бъде създаден експертен екип или експертна работна група, която да работи за равнопоставеност на сектор тютюн по отношение на финансиране. След като приключи сегашната схема преходна национална помощ за тютюн през 2020 година, надявам се работната група да може да конструира такава бъдеща схема, която да финансира сектора от националния бюджет. Разбира се, трябва да има за това и политическа воля. Постигането на равнопоставеност на сектор тютюн спрямо останалите е от съществено значение. В противен случай, отглеждането на суровината у нас е обречено, твърдят от сектора. Износът на стоки от България за трети страни през периода от януари до септември 2019 година бележи ръст с близо 3,5% в сравнение с миналогодишния период. Най-голям ръст с почти 44% отчитат за секторите храни и живи животни. 20% увеличението при сектор минерални горива, масла и подобни продукти. Основни търговски партньори на България са Турция, Китай, Сърбия, Руската федерация, Съединените американски щати и Република Северна Македония. Те формират половината от износа за трети държави. Вносът на стоки в България от трети страни през периода януари-септември 2019 година намалява с 18% в сравнение с същия период на 2018 година. Най-голям е стойностния обем на стоките, внесени от Руската федерация, Турция, Китай и Сърбия. При вноса на стоки от трети страни в България за периода януари-септември най-голямо увеличение почти 25% е отчетено в секторите храни и живи животни и с около 20% при сектор мазнини, масла и восъци от животински и растителен произход. Най-голям спад при вноса с над 30% се наблюдава в сектор минерални горива, масла и подобни продукти. През месец септември износът намалява с малко над 3% спрямо предходната година, показват данни на Националния статистически институт. От света, референдум ще реши въпроса дали чужденци ще имат правото да купуват селскостопански земи в Украина. Това обяви новия президент Володимир Зеленски в специално телевизионно обращение. Според съобщението на президентството, парламентът в най-скоро време ще определи правилата за провеждане на референдума. Тогава гражданите на Украина ще могат да посочат дали чужденци и фирми, чието основатели не са украинци, да имат правото да придобиват площи в страната след предстоящата отмяна на мораториума. Позицията на Зеленски по въпроса претърпя промяна през последните седмици, след като през септември той още беше против отварянето на пазара
пазара за чужди граждани и компании. По-късно и министър-председателят не изключи чужденци да получават правото на покупки, но само ако живеят повече от 3 години в Украйна и плащат данъци. Мораториумът върху търговията с селскостопански площи беше наложен след поземлената реформа в началото на 90-те години на миналия век, когато бяха премахнати колхозите от съветско време. Тогава възникнаха опасения, че хората, на които бяха върнати земите, биха ги продали на ниски цени, предлагани от чужди инвеститори и местни олигарси. Отново у нас два товарни автомобила, превозващи незаконна дървесина, са задържани от служители на Изпълнителната агенция по горите, съобщиха от звеното. Нарушенията са констатирани при акции в района на Регионална дирекция по горите София. Проверките продължават. Единият от тежкотоварните автомобили е задържан при проверка в землището на пирдопското село Душанци. В него са били натоварени 10 кубически метра немаркирана дъбова дървесина, добита от общинска горска територия. Камион с незаконна дървесина е задържан и в района на Своге, при претоварване от временен склад в близост до асфалтов път. От агенцията уверяват, че извършват масови проверки, като броят им е увеличен. Нямаме значително или каквото и да било увеличаване на нарушенията, на установяване на незаконен добив на дървесина или добиване на дърва за огрев в противоречие с нормативната уредба, които да са фрапиращи или пък да е нещо изключително. Така че, да, имаме епизодични случаи, това е ясно. За тези цели нашите колеги съответно предприемат съответните необходими мерки. Нарушителите са санкционирани с актове по закона за горите. От агенцията припомнят, че гражданите могат да подават сигнали. Контролът се извършва на едно високо ниво, имайки предвид наличната електронна система и електронни превозни билети. Електронният превозен билет за вашите зрители, това е документа, с който се превозва съответната дървесина от място от точка А до точка Б. Без значение това дали е сечището, дали е временния склад или пък някой граждан иска си премести дървесината от едно населено място в друго. Така че този превозен билет или тази информация се въвежда електронно. Всеки един гражданин може да я достъпи през платформата на Изпълнителна агенция по горите в сайта ЯГБГ. И при наличие на автомобил, който превозва дървесина, може да провери на своя телефон или таблет дали тя е законно добита, ако фигурира вътре или не. Най-честите нарушения продължават да са свързани с незаконен добив на дървесина, без изискваните документи и контролна марка. Към ободряваща статистика на финала, близо 4 милиарда евро са похарчили жителите на Германия между началото на октомври 2018 и края на септември 2019 година за покупката на кафе от магазините за хранителни стоки. Това прави средно по 50 евро на човек, показва анализ на голяма социологическа агенция. Към сумата, дадена за кафе, трябва да се прибавят още 690 милиона евро, похарчени за чай или средно по 8,60 евро на глава от населението. На особена почет напоследък са биокафето и биочаят, установяват социолозите. За последната година биокафето бележи ръст от 14% при продажбите, а пазарният дял на органично произведения чай се увеличил с 13 на 100. При начина на приготвяне на чая германците предпочитат удобството, показва допитването. С 82% най-предпочитани са турбичките, докато насипните чайове има дял едва от 18 на 100. Кафето се купува най-вече готово смляно, като държи половината пазар. Една четвърт се продава на зърна, а разтворимото има 11%. Останалите количества са на капсули. При покупката на двата продукта има отчетлива сезонност. Най-много чай се консумира, когато навън е влажно и студено. Между октомври и февруари месечните продажби на чай са двойно по-големи, отколкото през останалата част от годината. При кафето пикът е около Великден. Най-предпочитаният чай на германците продължава да е билковият във всички варианти и комбинации. За споменатия период жителите на Федералната република са купили 216 милиона такива опаковки. На второ място са плодовите чайове с 114 милиона опаковки, докато класическият черен чай достига едва 60 милиона.
Програмата на AgroTV следват нашите авторски рубрики. В днешната новина плюс цялата картина от лавандуловото поле в Добруджа. Какви са очакванията на стопаните до края на годината, ще каже Галина Неткова. Агротемата е посветена на иновациите в животновътството. Спокойна вечер от нашия екип.